Добро утро от Констанц и ден 3 от нашето семейно пътешествие до най-южната част на Германия. Днес сме решили да посветим денят си на разходка в Констанц и да ви покажем едни от най-интересните места тук. Да започваме! Включваме се от Штернплац. Това е мястото, което е, както виждате, на брега на езерото. До нас има ято от лебеди. След малко ще ви обърнем камерата да видите и останалите. Около мен в момента има около, може би 30 на лебеда. Уникални са. Искам да ви кажа, че пристигнахме с автобус. Днес през целия ден ще се движиме с градски транспорт, тъй като нашата хазяйка на Airbnb-то, което наехме, беше така добра и така мила да ни предостави безплатни карти за целият ни престой, които покриват цялата мобилна връзка на градския транспорт. И също имаме отстъпка при посещение на музеи, на различни забележителности из града, посредством тези карти. Искам да се насладите на езерото и тепърва предстои да ви покажем останалите невероятни места на този град, който се казва Констанц. Включваме се от пешеходния мост, който свързва новия със стария град на Констанц. Както виждате, по него преминават пешеходци и колоездачи. Има спортуващи хора и гледките от моста и в двата му края са уникални. Оставям ви да се насладите. Мястото, на което се намираме в момента, се казва Инзелканал. В превод Островния канал.
Вече сме в градската градина на Констанц. Места като това зад мен са често срещана гледка тук. Както виждате, спокойно човек може да седне покрай водата и да се наслаждава на едно питие в приятна компания на приятел. А това тук е макетът на Констанц. В момента се намираме до едноименната статуя Империя на един от кейовете в град Констанц и сега ще ви прочита малко повече информация за нея. Статуята Империя в Констанц е едно от най-впечатляващите и провокативни произведения на съвременното изкуство в Германия. Тя се намира на входа на пристанището на Констанц, точно на брега на Боденското езеро и посреща посетителите с внушителното си присъствие. Скулптурата, известна като Империя, е създадена от художника Петер Ленк и е открита през 1993 година. Висока около 9 метра и тежаща няколко тона, тя бавно се върти около оста си, правейки пълен оборот на всеки 4 минути. Това движение й придава почти живо присъствие. Фигурата изобразява кортизанка, която държи в ръцете си две малки голи мъжки фигури. Те символизират папата и императора. По този начин творбата прави силна сатира на властта и корупцията в средновековието, особено по време на Константския събор. Статуята първоначално предизвиква сериозни спорове и критики заради провокативния си характер, но днес тя е един от най-разпознаваемите символи на града и популярна туристическа атракция. Много хора идват специално за да я видят и да разберат скритото послание зад нея. Империя не е просто статуя, тя е напомняне за това как властта може да бъде илюзия и как историята често се пише с ирония. Ако някога посетите Констанц, тази скулптура със сигурност ще ви накара да се замислите и може би дори да се усмихнете. Тук сме вече на пъпа на центъра. Както виждате, изключително оживено е. Пълно с заведения най-различни. Предстои ние да се намерим едно, че много огладняхме. Ами вече сме на сянка, тъй като навън много напече. Предстои да хапнем японска храна и да пием японска бира. На здраве от нас и ще се включим по-късно пак.
И тъй като вече е много горещо навън, все още, решим да направим една малка сладоледена пауза. Бъдете съпричастни с нас и не ни завиждайте. Айде! И при една абсолютно нормална и обикновена разходка в най-обикновен жилищен квартал се натъкваме на адвокат. Ако някой има нужда от адвокат, Констант, да заповяда.